Здравейте, драги ми зрители! Аз съм Кожена глава и тук с мене Бионик Кало. и се снимаме на Prop Hunt. Ако се чуете какво е Prop Hunt, това е една игра, където един отбор предмети и се крие в този страшно голям свят, а другите ловци, които трябва да ви намерят. Да. Не трябва да ви намират. Не знам кога... Ето това си... Ето това. Тук. Видях, че се мести. Едно от тези кашончета. Моят човек. Човек, да. Ние със сила за жалост тръгнахме Твърде късно. и сега свърши играта, но и дай да излезнем, защото явно тук Да, няма нищо. Значи правим си нов сървър. Сервер 1, Европа. И пак има бъг с наши кавен. Ето този. Не, кой дог? Окей. Готово, аз следвам. И аз. Ето го. Мародера. Коте, той сказа коте. Коте. Драги ми зрители, вижте най-сладко котенче с автомат, с всичко, най-сладко. Значи сега един човек трябва да намери той. Тогава ще го спрем. И като свърши, ще таковаме. Ще го включим. Добре, го спрем пада. Чакайте, ти. Драги ми зрители, здравейте. Почваме. Аз съм мародер. Аз пък съм кашон, нямам фаншка. Аз съм кашон. И аз ще бъда. Стой, не, сменяме тима. Какво си? Мародер. Не, виж, съм мародер с най-кривата пушка на света. С най-трудната. Драги ми зрители, това е върховният брат. Да, понякога бъгва и не ги убиват. Аз как ще стрелям едни 4 кашона, които стоят доста подозрително. Къде си? Бизнес ли, бе? Не. Къде си, моето? Къде си? Ти ли си туя, къде? Къде си? Къде всякакво малко? Виждаш ли ме? Аз се махнах го там, бях точно за тебе, бро. Ето те! Това не си ти, бе. Не. О! Стой, ти не можеш да бъдеш от големите кашони. Къде си? И, драги ми зрители, това е епичната криеница. Бягаш ли в момента? Скрил съм се, няма да намериш. Виждаш ли ме? Не. Скрих се на най-перпетното на свещи ми няма към. Имам. Ама има няколко човека. Ама аз ще търся сам тебе, защото ти в тази клиница си най-добър. Ма търси другите, бе. Ако е, ти кажеш се... Ти кажеш, не си? Къде си? По дяволите! Пак избяга го там. По дяволите, че! Как мяза тази пушка? Се самоубия, за да бъда Беше кашон. точно зад мен. Не можеш, Кало, няма да тръгне. Самоубия, за да бъда кашон. Самоубили се, бе. Да. Печелим. Аз съм велик. Виж, бях смачкан кашон. Моля се. Пак съм копа за букук. Не кашон. Моля се. Не хънтър. Хънтър си. Щом ти пише 15 секунди. Disconnect from server. Дисконекта ли сте, бе? Да. Yes! Най-хубав ми ден! Как стрелям обикновени кашони. Брат, как си казваш сервера? Да, ето да. Ручкета манета. Откри го, бе, аз се джойнах. Сега си мърдър човек. Не съм още. Трябва да си изхъбиш патроните. Аз съм точно на Ти теб. гледаш ли ме? Да, бе, точно на теб съм. Тук съм, бе, така съм ти. Не съм над крака. Аре, изгубите патроните в някакъв предмет просто. Да, ама после аз пак съм мърдър. Аз съм сигурна.
Съм нов. И аз не съм. Аз съм копа за букук. Да? Не, аз съм кашон. Ти какво си? Аз съм такова. Ела, следвай ме. Идвам. Къде? Скри се тук, ела е тук. Къде си? Тука. Не мърдай го. Скри се някъде, аз тук ще се скрия пак. Аз съм тука. Не видим. Аз на миналото място, където ти не мога. Виждаш ли ме? Няма открие, аз съм на якия пит. И всякъде. Кой? Паднах от цвета. Не трябва. Паднах от цвета. Си мърда! Но! Къде е копата за букук, е? Чакай, не ме гони! Кашон! Кашон! Ма ти си черен кашон. Аз се превърнах в кафяд. Как? Не можеш сам да избираш къв да си бай. Ще ми кажеш ли как? Просто натискаш бутона да стреляш и го насочваш и да А, стреляш. Ти не ме уби. Ти се копа за букук, кой искаш? Трябва да ме убиеш. Извинявай. Сега двамата сме контариари. Да. Къде си? Искам да те убия. Не можеш. Копата за букук. Къде? Не е грешката. Той ти руша. Да, остава пич. Играеме CSGO. Да, CSGO е много добър на Дейвис. Да. Това кашон много подозрително не стои тук и И двата за да не се хора. Защо някой да не мява? Тук има два барела, съм подозрително. подозрителен барел. Но другата е тук ще се скрива. Не се сами. Тук има 3 кашона. Дали са хора? Гледаш ли се? Не. Нито един. Чек, сигурно някой ни го е лайкнал. Сигурно някой ми е лайкнал видеото. И се абонира. Мате колко хантера сме? 3 срещу 2. 3 хантера срещу 2. Бе, търси копа за букук, примерно. Тук има 3 кофе за букук, ама не знам кой е. Ти ли си това? Да, ти си това. Той колко гадно се е навял. Не човек. Си изгубих патроните, бе, бро. Тук гледай колко са ли. Кой има някой, бе? Откри го! Къде? Гръмна го! Ей. Това си. Точно ето тук беше, виж? Там беше. Вече Кашон са съм. предмети. Аз съм кашон. И аз. Стана голям кашон. Аз съм малък кашон. Ти е готов като ме. Аз съм смачкан кашон, това е най-якото. Да, защото можеш да се набираш навсякъде. Бързо. И аз. Като първи ме писи се набутах тук. Аз стана, такова ще стана аз. Яко. Ти си най-смачка. Брат, Убиха те. човек ще променя формата, за да не ме забележи. Бай. Бай, лайф. А кой бе? Ще променя на варел. Съм бруталния бе. Съм бруталния варел. О, шит, до мен има мърда. Да бе, не си ли? Няма къй. Бягай! Аз ми бягай! Аз съм кофа за букук. Аз съм Аз И е съм тук. някакъв пис. Аз се скрих на кофата за букук, бе, бро. Чек, то отръгнал ме стреля, аз се Промени избягам. се на кофа за букук и се скри тук при кофите за букук. Не мога. Паднах. Чек, в момента мялка. Ами някой като лудо е, бро. Пропс. И аз бихме. Някой се е самоубил. Аз съм бурканен. Аз съм... Аз съм кофа за букук. Аз съм хънтър в момента. Аз ще се превърна в друго. Стой. Супер, аз съм хънтър. О, превърна се в най-якото нещо. Дай. Ето го! Ти ли си това? Не съм. Хайде де! Що съм тук? О! Когато играш с CSGO не е така. Чао. Ти ли беше това, бе?
Да, ама толкова съм друго. Видяхте. Тя умре. На 2 живота. Калян снайпера! Браво, Калян. Дима, Аз скока. чек ти в момента хантър ли си? Чек, тук има супер много подозрителни кашмари. То знам, че си човек. И аз получи 5 стотинки. Чао, сестра ми! Как получи 5 стотинки? О, гад, бъгна се! Не! Калян, стиде! Иво, Добре, може пътя за този клип. Може би. Иво, виж ме! Този кашон се премести. А пък аз се бъйнах в кашоните! Почва да скачиш като луда. Лай! Лай, Аз сега! ме се да. Аз мога да се поместа, даваш настрани. Джъмпаш. И ти ли се бъгна? Ох, аз се съм убил. Джъмпай. Бай свят, бай свят. Дай. Това ще за този клип. До новия харесал епичната креница. Я чакай. Довиждане. И чао. Аз съм варил в момента.